Здравейте, драги зрители! Аз съм Картача от NerdZone. Това е разиграването ми на Don't Starve, епизод 15 вече. Играя с Уилсън. Случиха се доста неща. Сега е крайно време обаче да се подготвя за следващата атака на хрътки. И това ще включва направата на капани. И разбира се, нацепването на дърва. Чуя се това затъмненото дърво, дали няма да е 3 Guardian. Се пробвам да го отсека, да видим какво ще стане. Не знам защо е затъмнено, ако няма да е 3 Guardian. Странно някакси. Цял ден отиде в цепене на дърва. Поне събрах достатъчно. Следващото важно нещо, освен капаните, е да си направя огън тука. Един fire pit е така. Какво друго? Капаните, разбира се. Колко ще ми трябват? Нямам за жалост да си ги, трябва да си ги правя едно по едно. Ето така. Ще съм с една идея по-добре приготвен при така евентуално нападение на хрътове. Няма да е кой знае каква защита, защото не са чак толкова много капани. Но е нещо като за начало. Малко по-нагъсто са, отколкото ми се иска. Но нищо, тък му са една линия. Какво друго? Разбира се, слагам семената. Чувам 3 гардиана. Никак не ми е полезно това да се разкарва тук. Мръвки ще трябва да сготвя. Това ще го сложа тук. Тие мръвки ще ги сготвя, понеже не им остава много. Мисля, че това ще е достатъчно. Митищо ще си хапна. Въпреки, че не съм чак толкова гладен, просто защото ще се развали в крайна сметка. Оставям си 21 дървета в мене. Паля един малък огън. Тъкмо на време. А тия дървета си ги оставям тук, за да мога да съм и готови за нощта. Имам си факла, с която да притичам до тук, ако дойдат хрътове. Доста добре. Оборудвах се малко от малко. Утре ще поналовя малко пеперуди. Разни чели. За жалост съм закотвен за това място, докато не дойдат хрътките. Понеже няма как да рискувам с така разхождане из слампа, който ще е следващата зона, която ще разкрия. Колко точно имам да разкрия, може би за 2 дена ще се оправя, ако си преспа тук особено, може би даже за един ще успея. Но първо трябва да минат хрътките и непосредствено след тях да се засиля нагоре. Ако не са ми грешни спомените и очакванията като цяло, трябва доста скоро да дойдат тия хрътки. Разбира се, никой ресурс няма да ми е излишен. Това ако се и махне, ще е още по-добре. Този 3 Guardian. Не виждам пеперуди, за жалост. Той е разправил парсето. Логично де, що ме е тука. Даже 2 парсета е разправил. Това месо е тръгнало да се поразваля.
Сега си го сложа в хладилничето. Това също ще го събера за сега. Макар че то май няма риск да се развали. Скоро ще трябва да си вземи другото ми кистю, защото и то взе да заминава. Ето. Тъга рутка. Не е никак излишно, между другото, това ловене на пеперуди тук и пресяване на цветенца. Ще видите защо скоро пчелите ми ще започват да дават супер много мед. За сега не дават чак толкова много, всъщност даже още не са се напълнили кошерите. Аз ги прибрах зимата, ако не се лъжа, преди повече от 6-7 дена. Но както да е, скоро-скоро ще започна да дадат повече. Ето една пеперуда още. Малко пипкава работа е и изисква чакане. Не ми е любимото нещо за правене в тази игра. Определено. Хванах я. В крайна сметка. Скоро може би ще понабия още кошери, за да си събера повече ресурс. А тия вълци не идват и не идват. То три гарди никак не ми харесва тука. Честно казано, ще трябва да го изтърпя. Между другото, може да ми е от полза, ако през нощта дойдат хрътките. Сега няма да го мислим. Си направя драконови пайлове за възстановяване след това. Трябва да набера точно 7 зеленчука. За сега са 5, 6, 7. Идеално. Ако хрътките дойдат, ще ми се наложи да ги придърпам може би до 3 гардиана. Нямам идея той дали сам ще дойде до мене, по-скоро няма да дойде. Така смятам аз. Ето един драконов пай. Ще бъде направен много скоро. Тия цари си ги сложа в хладилника. Какво друго мога си направя? Доста неща и същевременно нищо. Примерно, да я знам. Слагам си копието за всеки случай. А между другото, драконовия пай отнема страшно много време, за да се получи. Вече е почти лятно, както виждате, деня е доста, доста по-голям. Хрътове обаче няма и се притеснявам, че се забавят някакви 10 дена, примерно. И целият този епизод ще отиде за няма нищо. Но това са реалностите, в крайна сметка, каквото стане. Никой не мога да ти каже. Не и със сигурност. При всяко положение обаче чува ли хрътовете, първото нещо, което ще направя да изям мити стюто. Ако се получи до тога, да отида до капаните, разбира се, да си некоя дълга не и там. От тук нататък всяка вечер трябва да поддържам повече дърва, отколкото по принцип държа в себе си, просто защото трябва да съм в готовност да отида и до другия огън, да мога да наклада и него. Сутринта ще изям митистото, в крайна сметка, ако не дойдат. Защото все пак трябва да се яде. А тя сутринта си дойде, може да наклада доста по-малък огън.
Така. Какво мога да направя? Освен да фана и последната пеперуда. С това, което това кепче ми позволя. Сега, наблизко какво мога да правя? Реално мога да се пробвам да набия някой от тия кошери и да му взема ресурсите. Кръвта обаче загубена там ще ми е страшно вредна за моя жалост. Може би да се пробвам да... Не знам, може би да запаля гората долу. Ако има достатъчно свободно място между дърветата и съседните ресурси, да не се запалят и те. След това запаляли гората. Ще пресъдя на ново без 3 гардиани. Капана, зайченцето много вероятно да изгори. Нищо де. Паля, както казах по-рано. Хуна се доста бързо, между другото очаквах доста по-малко обхват да имате огън. Може би лятото е доста по-лесно запалимо всичко. Дистанцията е добра. Нямам опасения. Добре. Значи сега ще събера достатъчно от всичките ресурси, които има в тази горичка. Доста шишарки изпадаха, между другото. И брада имам за бръсне. Няма стан, пройдоха. Ще обръсне, като се върна в базата. Тие дървета за сега ще ги запазя така. В крайна сметка за сега не ми трябват нови дървета тука. По-скоро ще ми трябва евентуално чаркол, ма си го така събера после. Чува се къде са хрътовете, дали ще нападнат 3 гардиена въобще. Той по някакъв начин ще ме предпазили или няма. Съседи и малко дървета тука. Да имам точна бройка, така кръгла 20. От тия ресурси, какво друго мога да събера? Разбира се, тиквата, тя е страшно ценна. Не, най-вероятно ще направя на печена тиква или на корабийки от тиква. Друго нищо, кой знае колко важно, не виждам в момента, между другото, за правене. За жалост тая атака на хрътки се бави и не ми дава шанса да се разходя нагоре. С това ще да добива от събера маниор, така дори да ме нападнат хрътките. Няма да стане кой знае какво чудо. Хем ще разкрием последния гъл на картата тук, който е. Чувате ги, предполагам вие, и аз ги чувам. Разбира се, имам предостатъчно време да им реагирам. Така. Дано и този път помогнат бифълта, защото решавам да остана при тях. А не при така капаните си. Ето ги. Ще бягам от тях, докато нападнат някоя бифало по случайност. Направиха тази грешка. И червена хрътка. Трябва да ги кайтна добре. Разцепиха ги бифълта отново. Изгоря малко ценен ресурс. Нищо. В крайна сметка не е толкова важно. Важното е, че аз съм жив и здрав. Хрътките са мъртви. И на следващия ден ще отида да се разходи с лампа. Само да си събера ресурсите обаче. И за да не стане някой гав,
Нямам идея какво да си взема в ръката. Ето обаче значително много капани събрах. А, зъбите, не капани. Някои от тия зъби всъщност ще отидат не само за капани, а и за шивашки пособия. Разбира се, един огнен став ще си направя. Закономерно, то е доста ценен ресурс. Най-малкото ще паля паяжини нагоре при камъните. То став ще го взема с мене. Замразяващия също ще го държа. Слампа си е опасно. Човек трябва да е доста добре подготвен. Това дърво нямам идея, що още се мотка тука. Ако не е друго, дървета имам доста. Така си паля огъня и не му мисля. Митчисто ще хапна на сутринта и ще си взема тия хани хамове. Ще трябва доста ресурс да се подготвя за слампа и тази подготовка ще започне още от сега. Взимам си всички ценни ресурси. Рейзера също ще го взема, макар че няма да ми е чак толкова важен. Със сигурност какво ще ми трябва друго. Аш няма да ми трябва там, няма да си правя такива неща. Зъбките ще ги оставя тука. То кристал няма да го забравя, да си го направя на магически жезъл, огнен. В случая, ако въобще го намеря къде е. Файрстаф, две души изисква, много лошо. Защото аз имам само една, умирал съм само веднъж. Може би си набера и във флауъри на връщане и си направя, но сега някак да стане. Какво друго? Месото, разбира се, си го оставя тука. Защото все още няма да го готвя, най-вероятно. Или ще си направя достатъчно кюфтета през нощта. Направя достатъчно кюфтета другия път. Далеч няма успея да си направя достатъчно. Ще ги правя после. За сега си взимам това нещо. Взимам си и драконовите пайове, защото в слампа е страшничко. Пускам още една мръвка, се готви. Тая храна ще си я запазя в мене. Това е едно дърво. Чунким ще ми трябва за нещо. Ще го оставя тука, нека си го имам. Шишарките също ще ги пусна тука. И тръгвам. Всъщност оставям си и манюъра. Е, сега вече тръгнах. Аз докато стигна до слампа, само мина един тон време. Оу, оу, тия пипала как ме докопаха, нямам представа, нещо не ги видях. А те са навсякъде. Те са, буквално са навсякъде. Уау. Само да не ме набарват пипала в паяжини, защото там ще стане доста лошо. Оу, шит, знаех си, че ще ме удари. И как не успях да избягам, нямам идея. Трябва да почна да обирам ценните ресурси в слампа. И да се оглеждам по-внимателно явно. Чувам някакъв непознат звук, който не съм чувал до сега. Ръцете ми взеха да се препотяват, между другото. Доста неприятно е да знаеш, че всичко дебне за тебе. Нещо на пипала. Това вероятно ще е за магическите работи. Добре. Коалефант тука. Това ще свърши доста добре за мене, според мен. Доста бавен съм обаче, нещо незадоволително.
напредвам като скорост. Шедве! Как така излиза толкова бързо, бе? И това прямо сега ще имаме цапардоса. Фак! То сламп нещо толкова път се подиграва с мене. Доста бързи наистина. Понесе ли още един удар, мога да стане доста шибано. Вече нямам и за нищо за възстановяване на кръвта. Ах, работата мога да отече доста лошо, ако не успея да се прибера до жилището си в най-скоро време. Това е едно жилище. За жалост мак тъскове не намерих. Нямам зъби, с които да си направя walking cane. Шит, тук също може да стане много сериозен гъв. За радост това излезе доста бавно. Тук всичко е гнилоч. Комари. Никак не ми харесва. Добре, прибрах се на сигурно. Не си взех достатъчно семена, за да си направя така повече ядене. Нито фъртилайзър. Тук ако не друго рот има, колкото си искате. Оу, шит. Тие мърмове никак не ми допадат тук. Дано комарите не ги завлекат. Мисля си през пънощта. Така ще направя. На сутринта ще хапна малко мръвка. И ще трябва да продължа някъде, за да доразкрия слампа. То морков също ще е доста ценен. Тия семена ги взимам, за да ги засадя само. Веднага след това. Охо, още семена. Няма да оставам без ресурси тук, защото всъщност дори да ми отнеме известно време да ги присъдя тия. И да са ресурси, които се намират навсякъде, не само слампа. Ценните ресурси за слампа няма да прибързам да ги събирам, защото просто мога да се объркам доста лошо, както случая щеше да ми спомогне с моята мишка да го направя. Не мишка ми, позицията и... Оу, шит. Тук пипалата са на власт. И са прекалено много. Доста бързо изхъбих голяма част от своята кръв, просто поради невнимание и не е достатъчно добро наблюдение. Някои пипала излизат прекалено бързо, ми се струва. Нямам представя какво издават тия звуци. Обаче никак нямам желание да се срещам с него. Малко храна от изродите. Шет. Тук пак беше за малко. Това са мърмовете най-вероятно. Много добре. Явно спирането за карта отнема повече време, отколкото изглежда именно инстантно. И тия щяха да ме нападнат доста рязко. Това също излезе прекалено бързо. Е, такива неща ще ми трябват доста. Тия ротове също не са безполезни. Лошо. Лошо. Този мърм определено ме изгони. Аз и не претендирам, че ще се справя с него. Чувам май пипало. Някъде нещо. Един мърм е паднал. Та гора безопасна ли е? Най-вероятно не съвсем, защото е в близост до слампа, но колкото толкова по-добре от самия сламп. Това е интересна територия си, както и да го погледнете. Сега ще го доразкрия, поне тази долната му половина. Лошо, лошо, лошо. Спрях да гледам, когато ме удари и това може да доведе до проблем. Трябва да намеря нещо да си нахилвам кръвта.
Не, не мърмовете само, не мърмовете. Тия мръвки са доста добре. Охо, Спайдър Гланд. Тук паешка кралица, дали не мога да се покаже. Само заради мен. Ой! Не така. Не така. Добре. Тие поне ще се сбият и ме оставят на мира. Пипала, пипала, пипала. Навсякъде са, драги зрители. А тия наистина са убили някакви пипала. И това доста, доста ресурс на земята. Шит! Шит! Така, само да не се натреса на пипала очилно. Абсолютно нямам право да гледам нищо друго, освен това. Избягах. Супер важно е да ги изям тия двете, за да си възстановя по-голямата част от кръвта. Също така да събера някакви, каквито и да било ресурси, често казано, които да ми съберат, да ми вдигнат малко кръв. Цветенца най-важно. Та част от това помога и после да я разкрия, между другото не ми се връща в момента там, често казано. Имам много сериозни опасения за животеца си. Има защо. Реално имам много добра причина да имам опасения. Зли цветя ще набера на връщане, но това ще е доста така, доста напред във времето. За сега трябва да се прибера до този огън и да си наготвя нещо за хапване навратно. Имам готовност за нападение на паяците следващия ден. Имам достатъчно монстър митчи да събера цялото свинско село. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 къщи. Плюс 1, 10 и 1, 11. Някъде от тук ще мина даже да проверя дали няма още свински колиби. Като цяло ще събера доста прасета. Като дойде нощта ще видя дали не е много близко до пълнолуние, за да не вземе да стане същата ситуация. Не би трябвало да е, защото наскоро беше близко до пълнолуние, обаче нямам желание да ме нападат върколаци прасета. Както и да го погледне човек, не е най-комфортната ситуация определено. Три върви имам, разни други неща. Дюшек, може би някъде. Не, аз спах в слампа, да, няма как да имам. Тия прасета обаче най-вероятно са ми достатъчни поне да се приближа до паяците и да запаля техните гадости, обаче по-скоро ще пробвам да мина и да изцепя тия крайните, по-маргиналните паяци. Това ще стане доста лесно с толкова много прасета, ако успея да ги събера. Най-вероятно ще нощувам с тях тука, ако това не им попречи и не им свърши храната. Или просто ще ги засиля нощно време и ще ги блъсна в паяците да се бият цяла нощ. Както казва един много популярен, по някаква неведома за мен причина, изпълнител музикален български, да играе, да ни ляга. Но това са съвсем други гадни теми, които нямам желание да обсъждаме в така интересна игра. Тръгвам за прасенцата. По някаква причина нещо са кът свинчугите в това свинско село. Надявам се тук нагоре да е значително по-добре. Макар че нямам чак толкова големи очаквания. Ох, мамо! Нямам ли? Това са шиваните върколаци, между другото. Които щяха да ме издът. Така, понатрупах доста вече. И ще успея да стигна с тях до паяците, най-вероятно.
И то така срочно. Ще имам време да понабия малко. Тук трябва да има свинска колиба някъде нагоре. Тук цялата гора, между другото, абсолютно си личи какъв е резултата от моята дейност, така от антропологичната дейност. Айде ти, прасюга. Идвай. Си запазя две за всеки случай. Аз така и така ще събера още. Да, гонят ме прасенцата. Идеално. Няма да се бавя. Директно тръгвам по пътя към... Даже няма да тръгвам по пътя, защото те няма да ме настигнат. Тръгвам към първите паяци. Вероятно и тук в гората ще има някакви откъслечни, които са си загубили дума преди това. Ето ги. Атака по тях. Между другото, друго доста важно нещо. Ето ги, най-после нападнаха и паяците. Доста добре. Аре, пърсю ги. Скачайте. Отряд прасета. Отряд прасета. Мазало. Мазало. Не, това не трябваше да става. Две кралици. Две кралици. Не. Това не е яко. Загубих доста прасета. Със сигурност. А от тия трябва да бягам. Крайната мярка. Крайна сметка. Крайна сметка ще трябва да бягам здраво при това, понеже тия ме гонят също здраво. Така. Остани. То пак поне загина. А ти не бягай, бе, прасе. Това също избяга. 6. Заради това дърво не можа да ги атакувам достатъчно добре. Кръвта ми понамалява. Добре. Поне това. То също ще успея да го пречукам. Доста паяци, доста прасета загубиха живота си в тази неравна битка срещу паешката кралица. Здраве да е в крайна сметка. Прасетата са един от възобновимите ресурси в тази игра. Свинчугите. Така, се надяваме да не бъда последван нощно време. Имам достатъчно дърва да изкарам. Не е много кръв, между другото. Тази броня само ще ме подлъжи и абсолютно ще си я фърля в огъня да гори здраво. Тези ресурси мога да си ги спестя. Мисля да си, не да си ги спестя, ами да си останат тук. На едно и също място. Няма нужда да бъдат на две различни. Оставям още една броня да си има тук. И най-вероятно нямам идея как ще процедирам с тия паяци. Може би ще се пробвам утре да и да запаля едното. Не, всъщност нямам став, нямам fire став. Някак стане. Може би сме изселили някакви прасета, ако са успели да изселят някакви паяци. Искрено се съмнявам в това, между другото, просто защото тази паяшка кралица доста обърка нещата. Порасне ми брадичка отново. Крайно време да се прибера вкъщи. Тук не е достатъчно комфортно място. Нямам достатъчно начини за събиране на ресурси. А и навръщане ще набера малко Evil в ларчета, за да си направя една така Nightmare Fuel. Малко Nightmare Fuel всъщност.
С негова помощ ще изчистя паяците в крайна сметка. Може би ще стане малко преди зимата това нещо. Защото преди това вероятно ще понатрупам малко ресурси там. Ще си така посрещна вероятно следващата атака хрътки там също. Нямам идея как се стъкат обстоятелствата. В крайна сметка горките прасенца. Те надали продължават да се бият още, вероятно са паднали доста рано. След числено надмощие на паяците, прасетата нямат кой знае какъв шанс за тях, на жалост и за моя всъщност. Ако е само една паечка кралица, те ще я сцепят, защото кайтват и то не е чак толкова зле, като за стандартите на айто на тази игра. Но, станат ли повече паяците, които да помагат на кралицата, това значи край за прасенцата. Ето ги и в фоварите. Трябва да си наберат точно 4 между другото. Ето един. Тук ми пада сенитето. Очаквано. 2. 3. 4 тук може би. Драстично ми падна сенитето между другото. 4 Nightmare Fuel, ако не се лъжа, правеха. Така една... Една душа. Или 10 са, ама ако са 10 от долните и в овари си набера. Това няма никакво значение. При всяко положение душа ще си направя. Охо, сенитето ми взе да пада. Чуя се дали не го сваля умишлено. Само се събера души от зайченцата в ковчега. Което значи да може би да ме атакува Крампуса. Въпросът е с какво ще ги дигна после. Един венец, един път сън. Така и така няма да съм скоро чак толкова близко до това ниско сенити. Да, може би така ще направя наистина. Ето това ще го видите в този епизод за Севте. Ще си сваля умишлено сенитито, за да мога да си така набера достатъчно души. Какво друго ще ми трябва да си дигна сенито после. 16 маниор, това си моите. Така има ли от любимите ми? Не. За жалост не. Ще берем царевица тога. Като го бусне здраве, да ще едем кефтеда, както са казали мъдрите бракя. Така, плант. Този човек дърво пак се сби с прасетата. Ето още една опашка за събиране. Аре няма ли да го набиете вече, бе? Ето тук ще постоя малко да ми падне сенитето. Още. Въпросът е дали ще е достатъчно. Доста кожи между другото. И едно месеце, супер. Така. Ще си сваля умишлено сенито, както казах. Но това не рефлектира смисъл да дойдат хрътки и да ми е бъд мамата. Ядем колкото ще падне бързо. Какво мога да направя тук докато съм? Нямам никаква представа между другото. Nightmare Fuel ще ми трябва от Refine, най-вероятно стане не от Magic. Но в Refine го нямам, значи скоро ще трябва да си го направя. Сенитето ми още пада между другото. Не се знае дали ще е достатъчно. Нямам идея колко трябва да падне. Всъщност ще видя зайчета, когато стават черни. Тук стане мрачно, те ще си тръгнат. И ще трябва утре да го досвалям още сенитето. Да в това време не нападнат хрътове, макар че аз те не съм сигурен дали по някакъв начин ще ми попречат на цялата работа. 117. Да предположим, че сенитето ми ще падне достатъчно, докато съм си в базата, дори нощно време. Ето мръвчици.
Всъщност тия семена ще те ги взема, защото ще ми трябва да си направя още мръвчици. Е така. Това тук почти се е развалило. Тъкмо ще го използвам сега за още бифтета. Тия семена също ще взема да ги пресея. Този татул не съм сигурен за какво точно ще ми трябва, така ще го оставя тук. И тия царевици и тях после си ги събера, разбира се. Няма как да ги оставя на земята да гният. Макар че ако си направя малко гнило, то няма да ми е вреден. Така, разбира се, тук си оставям тия ресурси. Монстър мийта ми изгоре до една и съща трайност, така че няма да е проблем. Този тату, дуриан с други думи, на английски думи по-скоро. Доста храна си направих. Какво още? Още кюфтета, разбира се. Колко седмици ми вдигне? 112 имам. 117 не е чак толкова фрапантно. За радост. По-добре така малко-малко да ми вдигне, да не е много. Защото наистина искам тия зайчета да ги оползотворя. Ето. И още малко Monster Meat. Надявам се да няма ръце, защото това сваля сенитето доста доволно. И отделно, не че не ми трябва да ми свали сенитето, просто гаси и огъня. Аз нямам достатъчно работи, за да си удържа ресурсите. Не че нямам съвсем много. Така. Тъкмо ще ми стигнат зеленчуците. Nightmare Fuel. Само че ми трябва Shadow Manipulator. Use a Shadow Manipulator. Как точно си направя Shadow Manipulator с 10 Nightmare Fuel? Вау. Е такъв джем имам. Това Living Cog имам Nightmare Fuel, обаче ми трябва Shadow Manipulator, за да си направя. Това не е окей, защото съм виждал версии на други приятели, които играят. Съм виждал, че значително по-малко Nightmare, така не се изисква Shadow Manipulator за Nightmare Fuel. Би било ужасно, ако по принцип се изисква. Са, надяваме се сега, че те станат черни. И то в най-скоро време. Мисля, че на 70 или 80 сените го правеха. А това всъщност ще е последния ден от разигрането. Каквото и да става. Освен ако не умре, не трябва да се връщам така, наистина назор да се връщам до вкъщи. Ако се покажат някакви зайчета, между другото мога да разбера. Трябваше да си взема едно в мен, за да знам. Крайна сметка тия зайчета трябваше да ги убивам ли, и те на Monster Meat ли щяха да станат. Мисля, че трябваше да ги убивам. Трябваше да ги убивам с... да ги фащам, да ги пускам на земята и да ги ударям ли. Ще пробвам и по двата начина, ако не стане, тогава ще му мисля. Да, ето тук вече, не, все още са нормални зайчета. Когато зайчетата спрат да са нормални. Хрътки ли чух? Най-вероятно не. Виждам едно от тия зайчета. Добре. Работа е точно както ми трябва. Сенето ми е достатъчно ниско.
за да мога да си събера известна бройка зайчета. Бирд. Не чак толкова зле. Душичка. Идеално. Монстър мит. Не е толкова зле. Душички. Супер. Супер. Още душички. Пет. Идеално. Така. Сега е момента да отида да събера капаните, между другото. Но първо си оставя нещата в хладилника. Включително и този дуриан. Дано денят да е по-дълъг, защото имам достатъчно неща да свърша. Тия кюфтета също трябва да се оставят тук, да се наготви още малко храна. Това монстър мит също го оставям на този куп. Не ме интересува, че му падне изражливостта. Доста интензивно е това с тия зайченца. Ще почна ли да чувам звуците от крампуса? Да, започна да ги чувам. 6 души, 7 имам общо. Си позволя да убия още едно-две зайченца. Две точно. И то точно тези. 7-8 души общо. Ако това ми е деветата душа... Не, добре. Някой друг път ще събера последните две. За сега спирам до тука, понеже сенито ми наистина доста рязко се сгромоляса. Може би е това ще сложа тука. Екплант, дано не стане стъфт екплант. Пък и да стане майната му. В крайна сметка ще ми трябва храна, за да ми вдигне и сенитито на всичкото отгоре. Недостатъчно може би. Недостатъчно брада натрупах и от тия зайчета, между другото. Би ми се искал да е повече. 8 души събрах. Тия цветенца ще ги оставя тук. В крайна сметка виждам всичко как расте. Ще трябва да си направя и венец. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Направих си венец. Добре. Това определено ми харесва. Отново, все пак си има доста цветя, не отново. Набирам още една тиква. Стъв тейкпоинт стана това последното. Не е фатално. Стъв тейкпоинт също си е хубаво ядене. Та тиква си я слагам тук, разбира се. Какво мога си изготвя? Май си сетих какво мога си изготвя. И примерно едни берита. Само да не излезе от този храст някакъв от тия пилешаци. Не излезе за радост, иначе те ще стане разправия. Какво търся? Това, разбира се, прасюгите вече ми станаха доста. Мога си направя скоро повече колиби. Последните кюфтета, които по някаква причина станаха кюфтета, не. Да, понеже не сложих мед, разбира се. Толкова от този епизод, драги зрители, с едно последно допълнение, че ще си възстановя някаква известна част от кръвта. С тази тиква 66 кръв при атака на хърдки ми е спукана работата като цяло. Това, разбира се, за мен явно няма кой знае какво значение, защото честно не ме е страх кой знае колко много. Това е всичко от мене, картача от Don't Starve. Ще видите финалното видео, което ще ви каже малко повече за това какво мога да гледате и какво не. Това беше и края на този епизод, драги зрители. Долу вдясно може да намерите бутон за абониране на канала. Разбира се, цъкнете и камбанката, за да получавате известия. Вляво има две плейлисти, за да продължите да гледате други клипове от този канал. Това беше всичко от мен. Аз бях картача от Nerdzone. Чао, чао, до нови срещи.